kak posao uskriva pičule. Ohohoho, kak gore znah to je. Eto roji u... километра до тук. Здравейте, твичери! Тръгнали сме за Штука, до сега сме навъртяли 220 км, стигнахме почти до Дунава. Таргета ни е някакво такова супер малко и мижево гьолче. Дали изобщо ще има риби там, не знаем, ама въртнахме общо взето, ще въртнем 500 км. Сега ще ви покажа какви примамки сме приготвили само да стигнем на мястото. Трябваше да сме там на развиделяване. В момента, ето виждате, ей она, слънцето е отгоре. Закъсняваме с един час, изпуснахме сутрешното калване, както винаги. Този път Марто е виновен. Да, его виновният е там отзад. Един час се товарихме, аз като видях колко багаж имам от нас. Барбекюта, лодка с дистанционно, което ще е много интересно, ще го видите малко по-късно. Две лодки, въобще даже не знам как ни побра тая кола багажа, ама ще снимаме изваждането на предметите, да видите колко много побира багажник. После кажи модела, перфектната рибарка. За първи път отиваме на това място, даже нямаме и представа какво ще се случи. Казаха ни просто, че има штуки и решихме да рискуваме и да отидем на майната си. Рибите се вадат с ръце штуки по 10-20 кг. Избаме на водоем, който изпуснат вчера. Значи не стига, че биваме 250 км, а стигнем до водоем, който може да са го изпуснали оня ден. Но поре имаме опции. Река Искър и река Дунав. Та, вече ги почваме. Стигнахме на мястото, в момента помпаме лодките и влизаме. Гьола наистина е брутален, много красив, успяхте да видите кадри отгоре. Наистина уникално място и ври от дребни рибки. Супер са штукарски местата, надявам се да хванем риби, малко позакъсняхме помежду другото. Слънцето изгря отгоре, но ще се опитаме да ги ловиме и в жегата. Така, сега ще ви покажа набързо какво съм приготвил. Общо взето да почвам от най-познатите и най-разпространените блесни за штуки, това са клатушките. Освен клатушките имам и въртележки, които съм взел. След въртележките имаме воблери и джъркове. Те са на Savage Gear. Така ще ги пробваме дали ядат и патиците. Ето и силиконите. Силиконите са на Fish. Този цвят много го клопат. Червените, има си и резки от зъби. Червения е доста добър. Другото, което съм взел, са такива доста повърхностни примамки. Общо взето примамките покриват целият диапазон. От дъното до повърхността на водата. Трябва да може да покриете абсолютно всички слоеве на водната повърхност, за да намерите къде точно се крият штуките. За да не взимам много багаж, този път съм се ограничил само с две кутии. В другата са по-дребните примамки, в тази са по-едрите, така че да не миксирам много и да не бъркам. Ето да ви покажа какво има в другата, като целта и на двете кутии е да покрия от самото дъно. Тук нямам представа колко е на дълбочината, но силиконите минават по самото дъно, ако штуките решат да са в, да лежат долу на дъното, така че да мога да ги дърпам от дъното. Ако са в средния слой, ползвам воблерите. Освен воблерите, тези, които ви показах на Lucky Craft, които проверявам с тях средния слой, съм взел такива тумбести на Lurefence, които имат силна вибрация. По някой път штуките искат доста силна вибрация, по друг път съвсем леко да трепти. Така че всеки път е различно, докато не им напипаме настроението. В какво настроение са днес? Закуската на штуките я пропуснахме, сега ще видим на обяд дали ще се активизират в жегата. И вече трябва да са напомпали лодката момчетата. Малко грубо от моя страна, че аз правя видео докато те помпат, обаче какво да правиш? Взел съм и изкушения за повърхността. И ако са то малко под повърхността, тогава ако не искат да взимат на самата повърхност, този воблер го знаете, той ми е най-успешния, Jackson Deadfall-та. С него хванах и големия костури, штуки и костури. Оп, нещо се разкача.
А, не. Фалшива тревога. Били са патици. Сега, ако нещо изяде патиците, ще сме сигурни, че има чудовище тук. А ти колко си фанал? 39 фанах тогава. 39? А колко беше най-голямата? Малка, към 2. Аз нямам кантарче. 70 сантима беше. 2 кила и нещо. Те са ни малко пътвани и дълги отвън, че сме дълдарите на чесле. Вече сме на вода и пробваме. Както винаги си изтеглихме късата клечка, видяхме едно момче, което ни каза, че... Сутринта са минали някакви състоци. Като ги е питал дали има нещо, те са му казали да не пита много. И са го изгонили общо взето. Така че... Предния път земетресение, по-предния път не знам си какво... Сега ток! Сега ток! Ние сме длъжни да пробваме. Давай, вай. Ти клипче ли правиш? Да. Хопала. Ето го пайкчето. Готово. Не, пускаме. Пускам. Беда штука. Браво, е. Причината обаче няма никаква активност. Преди малко един човек каза, че от два дена е тук и нищо не е хванал. Ай, беше нахвърлял 3 тапи. Това не е добре. Както и че запечих също. Камерата, брат. Ева ти якото. Много я напънах. Е, това беше удар. Само да ти кажа. Обаче я взех в брега, видели. Имахме един единствен удар, закачена риба и аз я пропилях. Тук е райско, брат. Дали е скъсал някой шар? И сега падне борба. Намерихме си пувка 4 грама. Тя се е фанала и си водим и си водим по едно време за пляска. А то си е гребнала отзад, тя си седи и си мисли, че е фанала плячката за... Това беше интересно. Да търсим тя във водата. Много е красива шарана. Видях къде удари, бат? Да, да, е там. Ужас. Верно е много красиво. Да. Ма си служил плетеняк? Не бе, не съм бе. Плетеняк? Повод е това бе. Не, не. Какъв повод? Ти надавно въхното момче. А? Да хора, вие не виждате ли, че съм сметален? Сметален повод е. Да бе. На ЦЦ, ама ти на малкия урфен са. Що има ТЦ-70? 60-ка е тази. Ти не мога да превържиш, бата рязко. Той има 70-ка, браво. Верно ли? Да. Хубаво е са трезеза, тя стиска воблера в момента. Тя хрупа жестоко, човек. Той направо го съдра. Айде, бъпче. Точно направо, 20 метра. А тая беше много бебешка. Обаче па видели как тръгна. Штукле ли е? Малко. Браво, поредната. И да, по-малко от моята пиеш. Абе, отне ни дайте греблото, че става много кофти, бата. Ми духа ни в дърветата. И че спихнеме некъде.
Явно наистина са ги били с 100 кривите, защото его това щукле е изплуло. Една умряла риба. Нямаме късмет. Изтумбила се, а няма видими белези от да е хващена или нещо. Явно са си я пребили с токи, не са я намерили и се не са я прибрали. Смело играч! Вежда бистра това. Водата, водата. И оттам си мислят, че имаме по-голям успех, отколкото този матиляк. Еми, Мартин се опитва, сега ще видим какви ще успеем. Значи, гледай сега, ако ние не се спукаме, вие със сигурност няма. О, батко, тука какво се открива, пичове. Държи тази тояга. Уха, браво! Екстра. Също. Да, браво, бе. Най-третия път е фаса. Сега си е твоето, сега се преследва. Браво, бе. Това е неговата тапа, как си тук си директно. Ова, поредната. Ами там ми е втората, ама имах 4 удара. Браво, браво. Само такъв размер са, но пък всички, които питахме на язовира, са капо. Нямат удар. Ние поне ги тупаме тук. Тук-таме, по някое. Тук-там, да. Крис закачи една. Преди малко му се откачи една, сигурно и тая ще се откачи. Тига кипчосък. Крис хвана още една, пак горе-долу с подобни размери, малко по-живичка. Вече сме обяд, надяваме се да се активизират в най-голямата жега, защото между 8 и 10 нямахме почти никакви удари. Е, Крис, яй дигни да я видя, бе. Гледай, тук е някакъв голем водач, бегай с тази лъдица, дигни нагоре. Вижда се. Нищо не се вижда. Ако Марто не си махне въдица. Снима ли я, бе? Релисваме. Хайде. Бай-бай. И поема към дълбините. Злепко. Та фани една риба. Просто е по-тъм. Да, същия размер.
Ей, откачи се! Три пъти, човек. Дръндр, дръндр. Аз помислих да не са папури. И на третия път, ама пак беше дрън. Ма не, я закачих много, но. Е така, дръндр. Закачка. Не се драл, брата. Штуци. Обаче па са много красиви, бе, човек. Много яка окраска имат. Бебе пайкче, маслено-зелено. Поредната направо ги смазахме, обаче читава риба до сега нямаме. Дори не сме закачили читава риба. То гледаш, то ударил, то долу са страхотни туфи, човек. Браво, е супер! Ще изчакам да мина. Да паднеш. Ева красиво. Батко! За малко! Натопи си га за... Натопи си га за... Я гледай! На мокър глис! О, как се направо се се втащо! Газемия мокър! Ето тук влезе. Седни, да, Михайле, седни! Даме, даме, добре! Е, това се случва като се изправите в лодка, която не е с твърдо дъно. На коса. Много накосен беше. Ти дадох нока двата, че. О, леле. Гледай, Крис. Ето тук, това ми бе, а това бех във водата, разбираш ли? Така. Това ще е каза, е така. Аз само викам, не. Приключихме с риболова на штуки, за малко да падна. Това сега аз паднах на половината за мокър. Даже целият ми гъс е мокър. Ще се воза пак на капака на колата. Сега правиме барбекюто. Излизаме в обедна почивка, хапваме и сменяме дестинацията. Ще ходим или някъде по реката, на река Искър да пробваме нещо кленове или разпери, или ще ходим на друго място да търсим щуки и костури. Още не сме решили точно какво ще правим. Обаче тук ще се местим, защото го обиколихме и доста предимно дребни, но хванахме доста щуки. Най-голямата беше на Коцто и на Марто. Те си разделят, той е хвана на Урфенса 60-ката. А Марто я хвана на въртяща блесна на Мепска. А паржолите, а? Тък му са се размразили, нали? Тък му са идеални. Паржолите на какво са хванати? Хупер. Вали са всичките? Не, има още ето. Има още. Ще се пробваме да изпечеме 4 кг паржоли. А, че купчето може да изпече 6 кг, ние стартираме с 4, защото сме 4 човека по килограм на човек. След това ще дигнем левела на 5 кг и ще видим дали ще стигнем до 6 някой излет. Сега ще го думнаме на 4 кила да видим. Почти се разпадна. Като 5 от минутите аз се пробвах да го запаля с камък, докато Марто го запали с запалка. Докато ние хапваме паржолки, Коцто заби едно щукле. Набързо. Ние се занимаваме с карата. Човека си метне и си хвана риба. Ето това е. Бебе штучи. Без проблеми спекохме 4 кг месо, дори
а едното месо беше толкова дебело, Марто вика личити, че никога не си правил скара, защото бях взел е такъв бут някакви кравешки ребрали, какви бяха, обаче беше е толкова дебели, че се наложи да ги режем на 3, за да се изпекат. И съответно изядохме може би около 2 кг месо само. Обедната почивка ни свърши, така че отиваме на някой друг водоем да пробваме за риби. Лодките са напомпани, букука е събран, така че изчезваме. Ай! Уха, има един трофейно. Не трофейно, но е това много еда. Огромно, огромно. Да, дадем едно малко пържоли на кучетата. Да. Е, на този готиния с цветните очи. Дай по една огромница. Даже може и да сте превишили нормата тук. Обаче са... Ето, за 4 човека екстра. Обаче са хуби. Има и више, мренката е добра. Скобари, брат. Дай пържоли на кучетата. Дай пържоли, дай хляб, бе. Дай хляб. Мале, има хуби парчета. Не, мой. Той ще ме събори, брат. Той не е виждал пържоли. Чай, моля, дай ме и на малки. Е, он я бег от пържоли. Не смее заради големото. Що ще го сдави? Петопръсник. Леко! Ако то поводя. Гляй какво око, човек, то е. Семирен, покажи очите. Страшен човек, страшен. Как ги коса? Стройки, братле, те зимата се групират във вирове и с тройката, фърля тройката и е така прави. И косене. Хранка предварително. Не, те си събрани зимата. А, хлопци не става. Добре, защо? Що казват, че много за остата са фанати? Да не би да гонат тройките. Не. Не, случайно ги закачва. Ама той, защото е по-такова, той на люспите после плъзга. Ама той, виж какво вика. Аз го питам, малко сте прекалили с нормата. Не, викам, на 4 човека, викам, а другите двама въображавани. Виж, че не имаш 4 човека. Не, бе, тук по този край си чуме така. Не мога. Не, закачил се на блокното, бе, и се оплел. Караме в тебе, като ме удари. Не да, по-страни шифър. Да, сменихме язовира и удари е тоя хубавец. Сега видим дали ще успеем да хванем още. Плетено, ама... Мене е там на паузата ми изпри дърба. Ма удари ли те? Да. Това мога да е попче. Може и защото беше добре. На попчетата е така, като е вече долу силикона и като не мърда човек. Тък. Много педераски. Няма то, виж, че костур той взима директно деветката. Същия като мога, бе. И Марто за бибнуца. Не пълвай го да не избега. Оха, бабанк. Браво. Да, хубав. Супер пръч. Много големи паузи, бе. Супер направо пръч. Направо да лежи на дъното. Да, бе, те на паузите взимат повечето пъти. Супер пръч. Ох, котио дебелак. Шишкавелник, Ковна и Марто. Ето, е тука човек. Е тука ме... Гледай къде... Виж как ми... Гледай. Да. Виж, свети го. Сними го на флонга. Къде бе? Ти знаш каква засечка и даде, брат, ама той виждаше като удариш. Оооо, как го резнах той. Е, така си пускаш аванс, че си го напълваш, брат. Той като тръгне си, ох, той буца. Буца е човек и напълва на това. Охохохох, котио. Хоп! Много силно дърпат, бе, брат. Дърпат, да. Гледай го как изгледа. Значи няма откачане, който се не. Точно как Марти каза, е така само с две почуквания и го оставаш, като го усетиш, че прави туп, не му го дърпаш от устата, оставаш го да ти резне. И тогава. Аз много бързо го засек. Не, оставаш го да нагълта.
имаме един на тъмно. Сигурно последния за деня. Но хубаво рив. Ох, батко е тука набива. Гледай как набива на края, брате. Ох, а то е добър. То е добра буца. Още една добра буца, хора. Ей го на парчовината. Като зачал е супер риба. Удраха на много леки потупвания с върха да повдигнете силикона от дъното и ги оставяте примерно 3-4-5 секунди да остане. Мисъл, по-дълга пауза. Така завършихме с тези костури бабанки. Изкъртихме се от риболов днеска. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите с край бутона, така ще донесете късмет следващия път да хванем още. Нямаше огромни изненади с големи риби този път, но риболова протече на ниво, всички хванаха риба и останахме доволни. Чао и до следващия път и не забравяйте да ударите един лайк. Ти за страх.